Привет, хора! Липсвахме ли ви? Забравихме паролата за... Затова не сме качвали видеа. Сега отиваме на едно приключение. На една вила. Не знаем къде е тази вила. Таинствено място. И ще трябва да останете до края, за да разберете. Но мога да ви кажа, че е мега лукс. Нали, Любовче? Ще има и тур на вилата, естествено. Може би с новия телефон ще го снимаме. Чакай сега да обърнем. Маба! What's up? Салам алейкум! Алейкум салам! И... до после. Сега се намираме в вилата SM VIP Houses. Това е гейт, който ви посреща. Наистина много красива вила. Има дъга, между другото. Не знам дали така ще се види. Това по-скоро е тук. И сега ще ви направя един тур на вилите. Слизаме надолу. Има реално 3 вили, като всяка е самостоятелна. И си има самостоятелно джакузи. Има басейн, който е доста студен в момента, но ако обичате да влизате в студена вода, после директно в сауна или в джакузи, е супер. Наистина много красив двор. Това е джакузито. Съветвам ви да си носите наргилето, тъй като в самата обява има снимки, че има наргиле, но няма. Тази тон колона е супер полезна, много е хубава. Това е хола. Кухнята. Имате всичко необходимо. Има много хубаво кафе. Така, съдомялна. Тук сме направили пудинг. Това е зоната за чил, където имаме камина и смарт телевизор. Сега отиваме в банята, където си имате сауна и парен душ. За първи път виждам парен душ, не знам даже какво представлява. Peace. Сега ще се качим нагоре да ви покажа и спалните. Тези стълби са доста стръмни, така че трябва да внимавате. Ако сте пияни, не знам как ще се качате и ще слизате, ще спите на дивана. Тук е първата спалня. Доста е тъмно, тъй като сме пуснали завесите, но гледайте каква гледка имаш. Леглата и излизаме на много готина тераска. Така. Тук се вижда и басейна и много красива планина. Не знам коя е. Не съм много добър по география. Ето го и Тошко. Да, правя тур. Много яко. Много е готино. Дъгата. Вижда ли са от вашата стая? Я да видим. Дъгата, която изчезна вече. Изчезна ли? Изчезна. Нищо. Ние я фанахме. Гледката е много хубава. Да. Това е втората тоалетна. Сега слизаме по стръмните стълби. Много трябва да се внимава наистина. Ето ги момичетата, тук готвят, правят някакви тяхни магии. Още малко решищата и почваме. Супер. Сега шеф Тодор ще правим скарата. Тук режи картофките. Които не са от най-читавите. По какво се разбира дали един картоф читав? Я кажи. Ага, ясно.
Как ще ги правиш? На скарата директно ли си? Добре, аз такива картофи не съм ял, ама ще е вкусно според мен. Да. Това е много хубава машина, трябва да си вземем за вкъщи така, много макефи. Много хубаво кафенце прави. Това път има в нас по-друга. На каква марка? Елонги. Ага, те са хубави. Ето ги тук, двете русалки. Показа ли им плугите? Не още. Ай, какво да се заваля? Вали, има слънце, бати якото. Да. Сега това. Тук е отделна зона, която ни казаха, че принципно може да се ползва, ако се наемат две вили или повече. И ако сте голяма компания. Реално, нека ви покажа. Вътре не знам дали ще се види. Е голяма трапезария, има си голям телевизор, примерно да се съберете тук да гледате Шампионска лига. Така, тук имаме, нека да увелича, имаме лостове с боксова круша, някакъв кът за деца с батут. Много е готин, аз много скачах на него. А тук вече се намираме в барбекю зоната, където имате предоставени електрическо барбекю, по-малко барбекю, като цяло много различни опции имате. Оценка 10 от 10. Наистина няма за какво да се хванеш. Това е най-яката вила, на която съм бил. Тоше? Да. Я рейтни тази вила. Бих казал 10 от 10. 10 от 10, нали? Няма нещо слабо и е много чиста. Много чиста, наистина браво на персонала. Идваме сега при Софи. Пуши наргиле Софи. Рейтни тази вила. Ми каза 10 от 10. 10 от 10. Всички сме на единно мнение. Показва ли как се казват самите вили? Да. Ето, SM VIP Houses. От господин сме си приготвили за след малко. Опа. Красота. Красота. Сега, Любов, остана ти да дадеш своята оценка. Моята оценка е 10 от 10. Вилата е уникална. Има абсолютно всичко нужно да си изкарате много хубав уикенд. И това е най-хубавата вила, на която съм била. Даже и пред моята? Не, тя е на първо място. Тя е на първо място, това е на второ. Здравейте и от ден 2. Тук е и Дани. На него не му се влогва. С това се включвам аз. Днес времето е доста мрачно и май ще вали. Но ние все пак смятаме по-късно да направим джакузи. И ще снимаме през деня какво правим. Включваме се отново. В момента е почти 3 часа. Таня е в джакузито. И сега ще го използвам да ми направи хубави снимки. Makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim me your eyes so I can tell the truth.
got so high, oh, I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. Добро утро! Това е последния ден. Тък му закусихме с баница, айранче, палачинки и за жалост трябва да сягаме багажите, да тръгваме. Но много хубаво се изкарахме всички и нещо да допълните? Няма. Няма. И аз. Добре. То оставяме без думи на тази вила. Да, тази вилата остава без думи. Повече да е, ама... Да. Колко би искал да останеш? Седмица. Цяла седмица. Цяла седмица ще е много добре. Сега, ако това видео събере 1000 харесвания, ще отидем цяла седмица тук на вилата. Правим го. Айди!